от Бога през сърцето към корена. Не очаквах да минем до там, но давай, интересно ми е. Колко хора знаят, че всъщност Георги Раковски е създал тази конфигурация бяло, зелено, червено? Какво всъщност той е вложил като замисъл, имайки в предвид колко дълбока личност е бил той и колко много познание е имал? Той е стигнал до извода, че само под тази конфигурация българския народ и така да кажа в добрия смисъл този непримирим дух, който ние притежаваме, може да бъде смирен. Но защо? Идва тук въпрос. Така наречените популярни в последно време чакри, аз ще нарека просто енергийни центрове. Бялото всъщност символизира този енергиен център, който у нас ни свързва с Бога. Зеленият цвят импонира на енергийния център на сърцето и червения вече е така наречената коренна чакра или отново за нашите деди и тези преди нас. Коренчето. И се получават от Бога през сърцето към корена. Гениално е. Да, абсолютно е така.